Общите проблеми на София като цяло са презастрояването, на първо място на Южната дъга, нещо, което не бива да се допуска. Това, което се случи в Манастирски ливади и Запад, не е добър опит и не бива да го допускаме да се мултиплицира нататък. Строителството в междублокови пространства, в комплексите, Младост е типичен пример. Сега имаме такъв случай в Овча купел. Не бива да се допускат. Един от основните проблеми са училища, детски градини, публичната инфраструктура, местата за събиране и като цяло мога да идентифицирам общи проблеми, като битови, сметосъбиране, извозване и чистотата. Цяло екологията започва да застъпва като проблем в София. Друг голям проблем е паркирането и ние като че ли ежедневно се борим един с друг, за да намерим места за паркиране на автомобилите. Това не бива да продължава така. Има решение за този проблем.